При полицейска проверка се установи, че водачът след направения тест за издишан въздух от него се оказа, че има наличие на алкохол 5,11 промила. След това беше извършен и тест за наличие на наркотични вещества и техните аналози. При извършване на теста се оказа, че има наличие на канабис. Какво следва от тук нататък? Каква е санкцията и чисто как се процедира в този момент? Ами от тук насетне, след като има положителна проба за наркотични вещества или алкохол над 1,2 промила, лицето се задържа. Наше присъствие ще бъде отведен в медицинско заведение. Там, ако желая, ще даде кръвна проба за наличие на алкохол и наркотични вещества. Ако желая, може да откаже, след което лицето ще бъде задържано на територията на районно управление, на която територия е бил спрян при време на проверката. А как се държеше задържания водач? Шофираше ли автомобила по някакъв начин, който прави впечатление, че не е регламентиран? Беше ли агресивен самият той? Ами точно преди да извършиме тестовете, водача беше силно притеснен, трепереше, държеше се неадекватно. И вече при извършване на тестовете... Рекорд ли е това във вашата кариера, да спрете водач с такъв резултат? Лично в моята практика, да, това е най-високата измерена стойност за наличие на алкохол при издишан въздух на гражданите.